Монтаж. За правилният монтаж е важно да се определи местоположението на външното и вътрешното тяло. Правилното разполагане на вътрешното тяло ще гарантира, че струята, излизаща от климатика, няма да е насочена право към намиращите се в помещението хора. В режим на охлаждане, директната струя е крайно неприятна и вредна за здравето. След като се фиксира местоположението на вътрешното тяло, се пробива технологичен отвор в стената, който е необходим за свързване на вътрешното с външното тяло. Самото свързване се осъществява посредством полагането на медни тръби за високо и ниско налягане. На самите тръби се полага предпазваща термоизолация. Поставя се отводняваща гофрирана тръба, която служи за извеждане на конденза, получаващ се при работата на външното тяло. След като и двете тела са заели местата си, трябва да се свържат тръбите между тях. Преди да се включи цялата система, е задължително тръбите да се вакуумират. Това е необходимо за проверка за евентуални пропуски в херметичността на системата. Вакуумирането е важно и за да се изтегли наличният въздух в системата, в която тече фреонът, и съответно да се премахне наличната влага в него. Правилно извършеното вакуумиране отнема около 20 минути. След приключването му се преминава към включване на климатика и отчитане на работните параметри.